Критично ниски са нивата на Дунав, предупреждават от Агенцията за проучване и поддържане на реката. До корабоплавателите е изпратено предупреждение да се съобразяват с товарането на плавателните съдове заради дълбочините. Започна удълбочаване на Дунав при остров Ветрен, а с нова модерна техника специалистите от Агенцията правят мониторинг на дъното на реката. Нивото на река Дунав се понижава и прогнозата в следващите дни е да се задържи критично ниско, тъй като дъждове не се очакват. В българския участък вече се появиха прагове, които затрудняват корабоплаването. В последните няколко седмици наблюдаваме необичайно ниски водни нива, като вчера и днес сме измерили за водомерен пост Русе ниво от минус 30 см спрямо условната кота 0, което е своеобразен рекорд за датата, за двете дати, откакто има измервания. В момента имаме ограничение за газенето на корабите, като най-критичните участъци са в района на остров Ветрен, около град Силистра, и обикновено критичните участъци в районите на остров Вардим и Белене. Към момента заседнали кораби няма, има кораби, които изчакват подходящи условия или се претоварват спрямо ограниченията. От Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав непрекъснато наблюдават плавателния път. За анализ на състоянието му и за подобряване на навигационната обстановка вече се използва новото хидрографско оборудване, ехолот и лазерна радарна система, с които се сканира речното дъно. С тяхна помощ е направен и драгажен план за корекция на фарватера. Всяка седмица ние извършваме мониторинг на критичните участъци. На базата на този мониторинг ние анализираме възможностите за промяна на корабоплавателния път посредством промяна на траекторията на пътя или необходимостите от удълбочаване, така нареченото драгиране, което дори в момента извършваме в района на остров Ветрен. С многолъчевия ехолот може да се направи 3D визуализация на речното дъно. Той е мобилен и при ниско ниво на реката може да бъде монтиран на по-малък плавателен съд. Може да се виждат всякакви препятствия, дървета, потънали съдове и каквото има отдолу. Може да се определят много точно дълбочините и самите измервания се правят в много по-кратък период. По-бързо може да реагираме в критични участъци. Самата обработка на информацията става много по-бързо. Специалистите от агенцията направиха и демонстрация как с помощта на новата техника на дъното може да се види отдавна потънал кораб, каквито има немалко в българския участък на Дунав, и речните течения биха могли да разместят и да станат потенциална опасност. Той е конкретно потънал съд, е от много години известен, знаем го. Постоянно се правят промери и се следи неговото състояние. Ширината му е около 8 метра и дължината му е 18 метра. С помощта на новата техника, критичните участъци могат да бъдат визуализирани и да бъдат нанесени на електронна карта на сайта на АППД. Така всеки корабоплавател може да получи нужната му информация по всяко време на денонощието и да прецени кога, откъде и с какъв товар може да премине.